Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Добро утро с първите за деня новини по света у нас. Аз съм Роман Йовчев. Продължава разследването на показния разстрел на Мартин Божанов, нотариуса. До момента все още няма заподозрян за убийството. Божанов беше прострелян сряда вечерта до автомобила си в Горна Баня. Убийството е извършено пред очите на децата и съпругата му, която се оказа служител в ГДБОП. Най-вероятно килърът не е влизал на територията на затворения комплекс, а е стрелял през оградата. Няколко от охранителните камери са запечатали убийството. В момента се работи по различни версии. В основата на мотивите за престъплението се предполага, че е дейността на Божанов. Оказва се, че срещу него има много сигнали. Криминалисти сочат, че той е замесен в поне 300 имотни измами, само в София. В андърграунд средите Божанов е известен още и като посредник в решаването на проблеми в родното правосъдие, за което също е попадал в фокуса на разследващите. Днес ще бъде официално представена първата въздушна линейка у нас. Хеликоптерът касна вчера от Италия. През февруари се очаква машината вече да участва в реални спасителни мисии. По график в края на юни тази година трябва да пристигне вторият хеликоптер за спешна помощ от въздуха, предвиден за оперативната база в Долна Митрополия, а през декември се очаква третата машина, която ще бъде на разположение в оперативната база в Сливен. Останалите три въздушни линейки ще идват поетапно до 2026 година. Първите шестима български пилоти, завършили обучение в Италия, вече получиха своите свидетелства за летателна правоспособност. Одобрението на Европейския съюз за отпускането на ключово важна финансова помощ за Украина е ясен сигнал за Москва. Очакваме решение от Америка, каза снощи в вечерното си видеообращение украинският президент Володимир Зеленски. В рамките на извънредната среща на върха на европейските лидери, германският канцлер Олаф Шолц вчера заяви, че е доволен от първоначалните реакции на други страни членки по повод на неговата инициатива за по-големи уражейни доставки за Украина. Шолц призова за бързи действия и обяви, че останалите партньори от Европейския съюз са твърде предпазливи в ангажиментите си. Това се отнася главно за икономически силните държави, като Франция, Италия и Испания. Германия е най-големият след Съединените щати доставчик на оръжие за Украина. През тази година в германския федерален бюджет са предвидени над 7 милиарда евро за оръжейни доставки за Киев. А Руската държавна дума единодушно гласува призив към Конгреса на Съединените щати да спре подкрепата си за Украина. Европа показа точно това, от което има нужда. Единство. 27 държави заедно. Европейските институции в пълно сътрудничество. Това е ясен сигнал за Москва, че Европа ще бъде твърда и не може да бъде сломена от никакви разрушителни вълни, създадени от Кремъл. Препятствията за отпускане на помощ за Украина бяха преодолени от европейските лидери в Брюксел вчера, но натискът на фермерите продължава. Гневни фермери запалиха множество огньове в центъра на Брюксел снощи. Наложи се намесата на полицията. Земеделците настояват за облекчаване на данъчното бреме, мерки срещу нарастващите разходи и евтиния внос. Някои от демонстрантите твърдят, че Брюксел е игнорирал протеста вчера и обещава да продължат демонстрациите. По оценки на полицията, основните пътни артерии в Брюксел са блокирани от около 1000 трактора. И за финал. 3-годишно дете с приключенски дух беше спасено от полицията, след като е успяло да влезе в машина за автомат за плюшени играчки. Кадрите, които виждате, са от Куинсленд, Австралия. Малкият Итан явно бил толкова пленен от играчките, че успял да се покатери и да влезе в машината. На запис, разпространен от местната полиция, се вижда, че малкият въобще не бърза да излиза и се забавлява с планината от плюшени играчки. Полицаите се принуждават да го накарат да се премести в ъгъла, за да счупят стъклото на машината и да го извадят. Служителите на реда споделят, че не са имали подобен случай в дългогодишната си кариера. Денят започва, продължава с Христина Христова и Симеон Иванов. Още новини гледайте в 7.
Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.